Здравейте отново, уважаеми зрители на Биоамби Спорт ТВ. Включваме се от стадион Корабостроител. Пряко да проследим и второто полувреме на двобоя, втория кръг на елитна юношеска група до 19 години между съставите на Черно море, Варна и Локомотив Пловдив. Добре ще ги различавате на терена, ако някой от вас е по-късно се е включил в нашия ефир. Моряците сива, бяло и зелено, Локомотив Пловдив черно и червено. След 45 минути игра 1-0 за Черно море след точно изпълнената дуспа на Милушева в 22-та минута. Капитана на варненци. Имаше един, така бих казал, неприятен инцидент към 30-та минута, когато двама играчи, Радослав Златев и Петър Петров, в въздушен сблъсък си удариха много лошо главите и се наложи играча на гостя да бъде отведен с линейка в спешното отделение. Надявам се, че ще бъде добре. Смяна бе извършена и за Радослав Златев, който напусна отбора. Съди на този двобой са Калоян Цветков, с помощници Живко Петров и Цветомир Колев, бригада от Морската столица, БФС делегат и наблюдател Динчер Каров от Разград. Всичко е готово за началото на второто полувреме, което, както видите, започва малко по-късно, но и продължението бе доста. Очакваме и всеки момент първия сигнал. Ето го и него. Съставите на двата отбора. Локомотив Пловдив. На вратата капитана с номер 81 Кристиян Томов. Пред него полеви играчи 3 Христо Русков, 69 Божидар Зелямов. Номер 15 вече казах Петър Петров, който бе заменен принудително от Ангел Табаков с номер 10. 20 Семенски, 29 Борисов, 13 Манов, 11 Димитров, 8 Лебанов, 97 Мавродиев и номер 19 Гарабедян. Наставник на Локомотив Васил Гърков. До него на резервната скамейка са още вратаря Ботев с 33 номер, 4 Юмерски, добре позната фамилия, 88 Арамазов, 21 Иванов, 77 Коспартов и 6 Колев. Домакините от Черно море на вратата с номер 1 Петков, 21 Станков, 4 Стефанов, 11 Джевдет, 24 Ралчев, 10 Георгиев, 19 Ники Златев, който има един жълт картон за една спорна ситуация. 7 капитана Милушев, 20 Павло Пасков, който видя червения цвят на картона и отиди преждевременно с облекалните преди края на първото полувреме. Така Черно море ще играе с 10 души, ще доиграе този двобой. 8 Тони Иванов и 9 Радослав Златев. До треньора Мартин Христов на варненци са вратаря Галин Григоров с номер 13, 77 Николов. Сега да проследим статично положение, дали ще има центриране или удар. Справиха се тук домакините. 22-ри Цеков, 16-ти Томов, 5-ти Янков, 17-ти е Тотев, който вече се появи на терена, както ви казах, замени в 30-та минута Радослав Златев и номер 18-ти Петър Иванов. Аз съм Красимир Николов, а до мен отново е наставникът на 17-годишните моряци Николай Кънчев, като наш гост коментатор и дълго време водил набор 2002, който е в основата на Черно море в тази смесена селекция. Какво да очакваме от вторите 45 минути? Ами, видях вече, че доста така наситиха половината на Черно море гости от Локомотив. Нормално, човек повече почват да така по-осезаемо вече да атакуват нашата врата. И ще има така, мисля, че на контра ще бъдем доста опасни. Визирам на нашия отбор на Черно море. И ако успеем да се възползваме, със сигурност ще имаме ситуации, но трябва да успеем отзад да не позволяваме да се пропукаме, трябва да кажем, както положение, че винаги ще играем с човек по-малко, да не позволим противника отбор да вкара гол. Смяташ ли, че така, Мартин Христов ще подели повече играчи за така дефанзивни позиции, тъй като с човек по-малко знаем, че трудно се играе, макар че ти казва, че се мобилизират, но все пак? Ами, не, те ще дано да могат да издържат физически. Нали? Това е не толкова дефанзивните футболисти, които играят. Вече един футболист трябва да може да играе както дефанзивно, така и офанзивно. Футбол е спорт, който също се усъвършенства, така че всеки един спортист трябва да може да играе двете фази. Футболист, нали, извинявам се. Въпросът е вече колко ще им стигнат силите и вече трябва да прецени треньора, ако някой вече с на ръба да се изчерпят неговите сили, да бъде подменен с по-свеж футболист. Да, виждам, че трима загряват от моряците, от Локомотив също няколко играча. Да проследим сега корнер за смърфовете, тази 49-та минута. Този път няма да има късо изпълнение. Доста играчи в червено и черно виждам. Шестима в наказателното поле. Центриране. Високият там с номер 97 изкача Георги Мавродиев.
справиха се тук, но както и Ники Хънчев каза, явно домакините с оглед на така развилите събития ще разчитат на контратаки, прибрани и на грешка в съперника, така че не вярвам и Локомотив Пловдив пък в банк да тръгне напред. Явно и те търпеливо ще изчакат удобна ситуация за поне да изравнят резултата. Еми, има много време, цяло по време, 45 минути. Аз лично мисля, че всеки един отбор, всеки един цел служаващ, но трябва да чака момента с зададена ситуация, където да търси вече гола. В положение, че ще играе човек по-малко по тим кръв отбор. Достатъчно време ще има да се открие пространство или да се поизморят, така да кажа, футболисти. Я виждам, че моят любимец с номер 7 Милушев, така е много близко до тъчлинията тук. Наистина е поизраснал така от последно, което го видях. Надявам се още да укрепне физически. Ами да, вече е съвсем друго. Беше така едно малко момченце. Сега е вече голям мъж, който има неговите достоинства да играе доста голям футбол. Аз лично мога да кажа, че един от много малкото футболисти, които съм тренирал така с много-много голям футболен интелект, който беше забелязан тогава от доста добри, мога да кажа, големи професионалисти от скаутинг тим. И тогава беше заедно с Калин Георгиев. Бяха поканени на проби. Сега е момента да кажеш някакво за този период. Бяха поканени на проби в Арсенал. Те имаха тогава филиал в Гърция. Те са уники и там отидахме аз с тях двамата. Бяха една седмица на проби с деца от цяла Източна Европа, където мога да кажа, че се представяха много достойно. Имаше деца 4 набора от България. Другото етенци, едното беше набор 0-3. Под някъде в Германия, доколкото знам, в момента тренира футбол, така доста високо ниво. Четвъртия футболист беше футболист на Локомотив Пловдив. Гостуващ отбор в момента, сега в момента е в Англия. Точното име не мога да ви кажа, беше набор 0-1. Представях се много добре. Децата, които бяха повикани от цяла Източна Европа, бяха на много високо ниво. И мога да кажа, че тренировъчен лагер, една седмица или пък кампа, който беше, или пробите, които могат, както иска така може да го кажем, бяха за тях нещо много голямо. Това е отбор, който играе Шампионска лига. Тогава играеха Шампионска лига и скалата, който ги хареса, каза, за там трябват футболисти, които имат най-важното, а това е футболен интелект. Не може да играеш такова високо ниво, може да имаш всякакви качества, ако нямаш футболен интелект. Тези качества са безмислени и затова те бяха повикани на тези проби. Така, това означава ли, че продължават по някакъв начин да следят тяхното развитие? Разбира се, да. Всеки един футболист, който влезе в, така да кажа, в тяхната история, имат периодично информация, събират информация как се развиват ли се, в каква насока, и всеки един момент, ако те показват това, което трябва да покажат, ще бъдат извикани. Мисля, че само в Арсенал не е имало футболист от академията. Надявам се, дай Боже да стигнат, както и Мартин Минчев. Макар че мнозина очакваха, че може би ще избере по-голямо първенство. Според те, прави ли не е хода, така също имаш познание върху играта на Минчев? Спарта прага ли би без следващото необходимо стъпало или можеше да скочи и по-нагоре? Ами, Мартин Минчев съм го тренирал в старша възраст. Беше при мен футболист, мога да кажа, много интелигентно уче. Много. И съм на мнението, че се помага така, Господ помага на тези, които са отворени към и добронамерени към живота и към спорта. Той е такова момче, за което много го поздравявам. Винаги позитивен, винаги добре намерен и с усмивка приема даже най-тежката тренировка, така да кажем, и винаги е дал всичко от себе си. Идвал е винаги половин час преди тренировката и си отива винаги половин час след тренировката. И в момента на моите футболисти, аз го давам за пример, въпреки че го няма, че за това и успя. Не говорим, че няма качество, нали? това е безспорно, но просто това му помогна допълнително. Относно Спарта Прага, аз съм сигурен, че той е достатъчно интелигентен и е преценил нивото си и там, къде трябва да продължи, да може стъпка по стъпка да се развива. Не съм запознат детайли с условията, нали, по договора, но смятам, че щом е отишъл там, заедно с ръководството, взели правилно решение за неговото развитие, не само на този етап, а и напред.
Сега минутата е 54-та и втора доспа за Черно море. Много хубав самостоятелен пробив. Не видях кой е... Да, Златин Станков, десния бек, страхотно се така рейд и бе принуден така играч на домакините, т.е. на гости да го фаулира. Жълт картон за Божидар Зелямов, доколкото виждам тук, с номер 69. Виждам, че по-малкият Златев, Ники Златев, е така взел топката и се насочва към бялата точка. Така, предполагам, имаш и наблюдение как изпълнява и той доспи. Ами той не бляга малко повече на силата, така по-той е по-силов футболист, мога да кажа, по-мощен. Не бих казал, че не е доспаджия, напротив, футболист с доста голямо самочувствие. Хубаво е, когато имаш самочувствие, да винаги имаш покритие. Така че това е доста голям плюс, че му дават батковците да би изпълнява, да изпълнява доспа. Да видим дали ще оправдае доверието сега. Много важен момент в матча. С 10 души. Много важен, да, определено. Ако вкараме, доста по-спокойно се чувстват футболистите на Черно море. Да, както и ти каза, успя да усети ъгъла вратаря, но 2-0 за Черно море в тази 55-та минута. Голмайстор Ники Златев отново от бялата точка, но така обикновено, като кажеш от две дуспи, така, който не е наблюдавал човек дълбове, малко така звучи странно. Ами да, обаче двете дуспи са безапелационни, без да, нали, да хваля съдята. Няма... Просто в пеналата трябва да бъдат, може би, футболист на Локомотив Пловдив една идея по-предпазливи и не можеш да влизаш за в един оборство положение, че рискуваш да свира дуспа срещу тебе. И сега мисля, че вече при 2-0, въпреки че с 10 човека, може и Мартин Христов и да позатвори още схемата. Ами не, то е достатъчно вече 2-0, има така добър резултат, въпреки че, нали, някой доста... Много коварен, да. Да, коварен резултат. Въпросът е сега след този гол, първите 5-6 минути да не ни вкарат гол и да няма напрежение при нас. Но пък виждам, че има импулс в редиците на домакините. Сега Милушев отляво. Не успя при първия опит, успя обаче да задържи топката. Двама срещу него. Тези минути на подем, така след това 2-0. Мисля, че пак Локомотив Пловдив няма вече какво да губят и доста по-активно според мен ще тръгнат в предни позиции, така че дали загубиш с 0-2 или 1-2, едва ли е толкова важно. Да видим какво могат и в офанзивен план. Все преди му се защитават. Да напомня все пак на уважаемите зрители, че с 10 души играе Черно море, тъй като червен картон получи Павло Пасков малко преди края на първото полувреме. Поне за мен в доста така спорна ситуация, но асистент съдията така поне повлия, може би, за решението на главния арбитър. Сега атака на Локомотив Пловдив. Добре се справят там домакините, успяха да изчистят с глава силно напред Борисов. Излиза обаче тук Стефан Петков. Аз очаквах по-бавна и по-позиционна игра, но противно очакването доста по-открито започва второто по време. Ами, футболисти, вижте, времето малко захладня, приятно за игра, вятъра понамаля, да, вече няма такъв силен вятър, така че играем се на момчета, им се играе, визирам футболистите на Черно море, нашия отбор. Домакини сме, водиме в резултата, не сме играли мачове от 5-6 месеца, нали, официална среща. Виждам, че им се играе доста и това се оказва и влияние в резултата. Сега статично положение, само да уточним тук смените са както при другите. Смисъл може да се направят на три пъти или как? Да, 5 смени правиме, по три пъти имаме спрямо да спираме играта. Като по времето не се брои за прекъсване? Да, по времето не се брои за прекъсване. Доста похвално за на БФС, мисля, че взеха правилното решение. Да, взеха правилно решение. Доста треньори, да ни казвам, че почти всички може би ще се възползваме от тия 5 смени. Аз се възползвах първия матч и смятам, че това е положително за, и за всички деца. Колко едно дете играе повече, не е никак малко. Точно така. Наистина тук адмирации. Леко напрежение там между Стефанов и вратаря на Локомотив. Кристиян Томов изпусна топката той, но имаше сблъсък между двамата. Сирийски сигнал. Да, нормално е да са поизнервени малко играчите на Локомотив Пловдив. Виждам, че Васил Гърков подготвя двойна смяна. Явно, може би, предполагам, са по-офанзивни играчи.
на които се опита да промени по някакъв начин или поне да върнат един гол, което ще се върнат в... така, ще върнат интригата в двубоя. Добър пробив сега оттам. През трима играчи премина. Този играч на Локомотив с номер 8 е това. Сашо Лебанов. Ето ги смените. Минутата е 59-та. Напуска номер 13. Това е Манов. Сега ще видим кой влезе на негово място. Двойна смяна. Другия, който напусна. А виждам, да, че още един от играчите, но ще ги уточним допълнително. Номер 6, Колев, се появява в игра. С малко ще ви кажа и другата резерва, коя е. Даниел Иванов, номер 21. И другия, който се появява за Локомотив Пловдив. Предполагам, че са офанзивни играчи. Ще видим след малко. Така, като видя как застанаха, предполагам, че... И номер 19, Гарабедян, напуска терена. Така че 21-и, 6-и ще наблюдаваме. Иванов и Колев за Локомотив Пловдив. Оставащи 30-ти на минути. Явно опит на щаба на гостите да се върнат в играта. Ами, аз ми смятам, че може би вече е пуснал доста по-офанзивни и по-свежи играчи за сметка на дефанзивните играчи. Номер 10 също ме направи доста силно впечатление. Момчето, което влезе резерва на място на футболиста, ударен с глава, ако не греша, Табаков, и той ме направи много силно впечатление. Футболист, който много добре борави с топката. Офанзивен футболист. И доста ще затруднят в момента вече футболиста на Черноморе. Надявам се само да имаме сили да издържим до края натиска. Здрави цел, обаче не трябва да се прави такива непредизвикани грешки. Сега продължава атаката. Предимно отляво виждам, че атакуват по така прострелно центриране на Русков. Нямаше кой да сече. Играч на Локомотив отново на земята. Това е влезли преди малко Колев. И отново ще се наложи медицинска, доста километраж на въртя лекаря, доколкото между другото Ник Кънчев обеща да направи някаква връзка, да разбере какво е състоянието на контузен играч. Ами да, не съм се интересувал. Сега по-пък ще разбера. Доктор е наш бивш юноша. Похвално, че се е захвална с тази професия и вече е като доктор на базата. Ако не се лъжи, мернах преди малко Боян Пейков, треньора на вратарите на Черноморе. Мисля, че Илян Илиев и Петя Костадинов почти не пропускат матч. Ами да, по принцип те идват най-вече на матчовете на старчета, напълно нормално. Не мога да кажа, тук не съм ги видял. Те си знаят най-добре дали имат нужното време и възможност да присъстват. Да, разбрахме, че те, доколкото знам, утре пътуват отбора на Черноморе за гостуването. Второ поредно от FBET лигата на Етър. Двобоя в неделя от 17.45. Колев се държи за главата, но доста така по-леко, за щастие, от своя съотборник Петров. Сега ще видим центриране от дясно на Сашо Лебанов на вратата на Черноморе, да видим какво ще търси. Имаше възможност. Там 69-ти номер, Зелямов, бе оставен непокрит, но доста нескопосано отиграване. Предполагам, че и Мартин Христов така има, гледам, че трима загряват. Както и ти каза, физически не са по най-добрия начин. Може би ще се възползва от максималния брой смени за, така, за освежаване на отбора. Ами вече зависи момчета кой колко ще издържи. Нали? Смисъл, че това е най-важното. Ако те успеят да издържат натоварването, което ще последва, може да направи само на края тактически смени, нали? Колкото забави да отбие скоростта на играта и да забави времето. Вече самите футболисти ще се покажат до какво ниво са готови за този матч с човек по-малко. Виждам, че се заредиха поредица от корнери, така не е ли опасно да приемат играта в собствената си половина? Ами опасно, но на фона на това, че сме човек по-малко, не трябва да даваме много пространство на противника отбор и да затворим малко повече в дясно зоните, че доста само там зачетиха атаките. Може би там трябва малко повече да сложим, да наблегнем на фаза защита.
Тотев сам срещу трима там се бори, успя. Но в крайна сметка топката му бе отнета. Локомотив Пловдив трайно се настаниха в половината на Черно море. Още едно прострелно подаване. Няма кой да засече топката. Със сигурност Локомотив Пловдив няма какво да губи. И сега все по-често ще ги наблюдаваме в 25-6 минути до края на този двобой. Черноморе бори с 2 на 0, но е човек по-малко. И както каза и Никънчев, нормално е да преустъпи инициативата на съперника. Така че надявам се, че ни очакват интересни последни около 20-тина минути. Над 100 зрители, казвам тук на стадион Коровостроител. Така да ни говорим за останалите формации от школата, които също наблюдават така от близко разстояние от другите терени. И разбира се, надявам се, че оставате доволни в ефира на B1B Sport TV. Тази среща може би е една от най-интересните в този втори кръг на елитната юношеска група. До 19 години. Не искам да ви анонсирам за следващия кръг, но така отново може би дестинацията ще бъде гнездо на Орли. Все пак ще се уточни допълнително. Да видим сега поредно центриране. Като че няма така точно определена идея как да преземат вратата Локомотив? Ами гъсто пространство, на това гъсто пространство трябва да се борави с много малко докосвания, с двойни подавания в между линиите, което е много трудно. Поне това аз виждам, че футболистите на Локомотив Пловдив трудно успяват. Така, добър пас към нашия пункт и добра игра с глава на Ники Кънчев. Успя да се намеси добре. Тук една груба грешка и възможност сега... За 3 на 0. Не вярвам да има фаулиране. Отлична контратака. Ето вижди как бе наказана грешката. Това е Тони Иванов, а минутата е 66-та. 3 на 0 за Черно море. Дали пък тук някъде не свърши двобоя? Мисля, че вече може спокойно да кажем, че победител ще бъде отбора на Черно море. Даже допуснем е гол. Не мисля, че имат тия достоинства. Казахме, че сме да на отбора на Черно море доста силен, когато имаме пространства. Показахме го в второто време с подаването с човек по-малко, с 2 гола разлика вече водиме, нали, смисъл, че 2 гола в второто по време. Наскоро, както беше положението до спота, сега също грешката, която беше на футболист на Локомотив Пловдив, се възползвахме от нея. Така че мисля, че вече матча просто трябва само да се доиграе. Еми да, е тук сега пък доста несериозно изпълнение от страна на Локомотив Пловдив. Мисля, че Васил Гърков пробва всичко, пусна каквото трябва, но такива индивидуални грешки, когато тръгнеш напред. Ами нормално, поемаш голям риск. Трябва да знаеш отзад футболисти, които разполагаш, че са готови на всичко, да не допускат грешки или пък ако трябва да направят технически фаул. Тук футболистът направи грешка, не може да спре топката. Преспокойно може да направи технически фаул, да спре нападателя. Дали не успя или пък не взе правилното решение, там вече се знае той. Сега още един твърд сблъсък. Ще има нов жълт картон. Той е за 24-ти Димитър Ралчев. Втори за моряците. Доста така се чуна далеко от Табаков, ако не се лъжа, играча, който лежи на земята. И отново доста работа за доктора на терена. Добра възможност за добър изпълнител на пряк свободни удари, ако има такъв. Да, фронтално 22-3 метра. Мога да кажа, че няма да е лесно на Стефан Петков. Добър вратар, смятам, че ще се справи. По-важно е да няма нова сериозна травма. Ами, да, влизането беше малко твърдо. Малко твърдо, да кажа, доста опасно за здравето. Димитър Ралчев закъсня за топката и нямаш как вече да се дръпне крака и се получи така доста остро влизане с бутоните. Не виждам кой е играч от Локомотив Пловдив. Двама са за топката. Дали пък няма да има и нещо триково. Виждам, че и номер 11 и Димитров и той отиде там сред кандидати изпълнителите. Наистина много добра позиция. Ако така завърти добре, както се каза, въгъл на стената, трудно ще му бъде. Виждам обаче, че Петков застава
центъра на вратата. Добра позиция, да видим сега. Отлично изпълнение и браво! Кънчев се оказа праз, добра намеса и добро, така бих казал, позициониране на вратаря. Да, да. Взе преценка, че може би ще върти в далечния ъгъл. Застана една идея по-навътре и това може би оказа влияние за спасяването. Да, отново добре се намеси стража на домакините, боксира. Да, честен прием Локомотив, че дори при 0 на 3 си продължават да търсят поне почетно попадение. Въпреки, че има 70-та минута на двубоя, около 20 минути до края. Нормално е да търсят поне по-почетна загуба. Ясно, че трудно могат да стигнат до чудо, но все пак да припомним, че са и човек повече на терена. Както и ти каза, най-вероятно Мартин Христов накрая може би ще използва, въпреки че виждам, че тримата продължават да загряват усилено от неговите резервни играчи. Но пък и вече при този резултат, като че ли малко обезверени ми изглеждат гостите? Ами, опитват се, не се опитват, обаче не им се и получава, така да кажем. Смисъл, че малко хаотично, както казвате, нали се опитват нещо да направят. Нямат идеята как да се получи. Отделно всички знаят, че под моста не се играе лесно. Нали? Нещо, което на всички занимаващи с детски юношески футбол в България знаят, че под моста никога не сме постигнали на никой даром победата, даже точка. Така че трябва да се извоюва много, много трудно. А като гледам, май ще е невъзможно за Локомотив Пловдив. Да, ако не се лъжа, тия мисля, че завършиха на 8-ма позиция в първенството, което бе прекратено, нали, заради пандемията. Сега да проследим още една тяхна атака. Добра техника там. Добре ги навърза, бих казал Лебанов, но до тук. Сега възможност за контра на моряците. На нарушение, така опасна игра на номер 21-ви. Така и картон. Картон, жълт картон за 21 номер Даниел Иванов. А Берг Джавдят бе човека, който така тръгна на пробив. Така, добра крачка. Добър дрибъл. Закачка между Милушев и главния съдия. Така виждам, че почти всички треньори от школата на Черно море са тук на терена, така като едно голямо семейство сте. Ами всички искат да... Аз бих се радвал винаги, ако има колкото повече мачове има тук, имам възможност да присъствам да гледам тези мачове. За издецателя съм, издецателя е достойно всички треньори да бъдат тук да наблюдават и за нас е мило. Повече треньори минаваме през всички гарнитури, не така, опознаваме всички деца. Така е политиката на школата, така че за всеки мило да гледа едно на ден как го е тренирал преди една, две, три години и до какво ниво е стигнал в момента. Сега трябва да отбележим една глупост обаче на Стефан Петков, тръгна на някакви индивидуални солови акции. Добре, че отбор Локомотив Мавродиев, мисля, че беше този, не успя да оцели празната врата. Можеше да стане 1-3. Така не знам дали друг път е правил такива акции, може би играе добре с крака, но сега не му се получи особено. Ами, те, може би там може да има някаква неравност, подценила ситуация, нали, нещо, което и големите вратари допускат, така че няма как. Тук според мен нямаше засада, но това вече не може да го кажем без да видим повторението. Да, и според колегата оператор също, но в крайна сметка трябва да се доверим на асистент съдията, който бе най-близо до ситуацията. Да, с оглед на големите вратари видяхме и на тези четвърт финали в Лига Европа какви изпълнения имаше и какви пропуски, но ето сега момента да те питам, RB Лайпциг, така аз съм фен на Атлетико Мадрид, но доста странно с нощи. Ами да, ами вече се, да се... Бореха се. За... Разбира се, да, разбира се. Борите дачко от себе си вече доста обори от по-ниско ниво, така да кажа. Дават доста сериозен откат. Аталанта с ПСЖ, мога да кажа, че Аталанта съжаляваха, че загубиха този матч последните 5 минути. Нали, просто бол, който с... да не подценяваме, че тези, които не знаят, школата на Аталанта се води за най-силната школа в Италия.
Просто и си показва с годините, да, това е. И показва се с годините футболисти, които идват оттам, но и сам мъжки отбор, който се играе много красив футбол за гледане. Да, просто. И не само ти, да кажем, че и за Копенхаген също всички отбори, които стигнаха, затрудниха максимално така наречените сочени за фаворити, така че мисля, че са поизравнени силите в европейски мащаб. Тази вечер също не очаквам, би казал, едно страшен сблъсък Барселона срещу Байер Мюнхен, да използваме една прогноза. Матч, в който аз лично мисля, че Байер Мюнхен ще дадат всичко от себе си, ще покажат германското, което могат, при положение, че и Барселона в момента не бих казал, че са в някаква добра серия или пък играят някакъв футбол, който ние знаем от предните години Барселона. Ма човека с номер 10 дали е съгласен? Ами човека с номер 10 да прави разлика, не да, са никой не може да му го спори, но германците не трябва да се подценяват, за мен лично силовия футбол може би ще наделяе тая вечер. Така, са още ближе рани за отпадането на Реал Мадрид, но мисля, че Зизу, колкото и да е магиосник, не е същия Реал Мадрид. Ами, вече трябва доста се мисли за подновяване на футболисти, за търсене на нови и по-свежи футболисти. Това е цикъл, който понякога не се успява да се направи отдален клуб ежегодно, така за да може да няма срив. Може би в Реал Мадрид, както виждаме в Барселона, също трябва да се направи така доста голямо освежаване. В Реал Мадрид, въпреки че футболисти, които разполага преспокойно, както загубиха, можеха и да спечелят отново Шампионската лига. И тези футболисти не че нямат нужните качества, може би понякога се изхабяват спрямо отново отличен пас на Мартин Лучев към Тони Иванов. Да проследим атаката само. Затвори се там, като ще не са. Хубава възможност, не успяха, но да завършим темата с европейски футбол, като че ли няма такъв доминатор тотален, както бе Реал Мадрид преди няколко години, три пъти поред печели Шампионска лига? Ами тогава бяха в вихъра си, в пика на всички футболисти бяха в оптимална форма, това е много важно. И да не забравяме човека с прическата, която и с гела. Да, ами и лидера, трябва един отбор да има лидер, за мен лично направиха голяма грешка Реал Мадрид, че продаваха Кристиано Роналдо, трябва един отбор да има лидер. Може даже да се казва Реал Мадрид и да има 20-30 човека равностойни лидери, но той дърпаше, той дигаше отбора. И сега е Рамос, ама... Рамос също е уникален футболист. Всеки един треньор би искал да има такъв футболист в отбора си, който дава сърцето на отбора. Но лидера като самочувствие и като игра, Кристиано Роналдо е неизменен. Нека се пак да се върнем към родната действителност. Втори кръг от 19, Черно море срещу Локомотив Пловдив, 3-0. Мисля, че остават не повече от... Да. Към края сме на този двубой. 78-ма минута, ако не се лъжа. Локомотив Пловдив се опитва така да стигне поне до почетно попадение. Виждам, че Васил Гърков отново предприема двойна смяна. Преди това обаче ще проследим това центриране, което ни е от най-добрите. За сега се справят момчета Мартин Христов. Така дружно, като юмрук са така в дефанзивен план. Понамалиха атаките, но пък едва ли пише при 3-0 има нужда да тръгват. Аз пак по спомен при прекратяването на първенството, доколкото така се спомням, трябваше да има, нали, четвърт финали на за U19 или се губе там, което така беше като схема след завършването на... Не, само за купата. Да. Там договорят спечели купата. Те ще играят шампионски. Както и ти каза, Черно море загуби също от Локомотив Пловдив на четвърфиналите. Сега хубава контра. Отдясно отново Златев. Много добре прибра топката и шутира. Браво, браво. Наистина хубав пробив на Ники Златев. Сам той нямаше и с кого да комбинира в полето. Милушев бе далеко от там, но наистина, както ти каза, 2004 година, но показва самочувствие. И ето сега и двойната смяна в Локомотив. Напуска номер 11. Единият е Даниел Димитров. И 8-ми Лебанов на техните места. Сега ще видим 88-ми единия Арамазов. А другия 77-ми.
така поне ми се видя на мен, Коспартов. Така че използва петте смени вече. Така, очаквах повече коментари от господин Луканов, но явно друг път ще говорим за Ягония и там. В някои следващите гостуване тук на стадион Корабостроител. Така че доиграва се този двобой и Локомотив Пловдив със сигурност ще търси поне почетно попадение. Аз мисля, че вече Мартин Христов може би ще започне с смените. Има 4 на разположение. Тоест той вече е извършил една, значи две двойни може да направи. Да, да точно така. Две двойни смени може да направи. Така, много интересен дует с Иван Никол, дамата така един до друг, с ръце на каста. Обсъждат явно смените, може би. Не вярвам, няма по-друго да обсъждат се на коментират, разбира се, да застат. Ще го чуем с крайна добоя, очакваш да е доволен. Еми, при 3-0 човек по-малко, така беше, не би казал видимо притеснен, но не, на фона на играта, която са показвали, това, което коментирахме с него, че трябва повече да показват, но поне може да не е доволен от резултата, но сигурно ще бъде може да не е доволен от играта, но сигурно ще бъде доволен от резултата. И предполагам, че може би така ще се поскара на Павло Пасков, но не пред камерата, пред Павло се облекалната. Неумислена постъпка, може би сигурно съжалявам момчето със сигурност. Ами неумислена. Първото, което трябва при такава постъпка за мисли, че оставаш отбора с човек по-малко и 10 човека в момента бягат заради 11-я, така да кажем, и това се малко се получава малко, нали, как да кажа. Аз съм сигурен, че ще им се извини в съблекалната. Не, това е ясно, това не го коментираме, но просто не трябва да се получава повече такива ситуации и трябва да мислят вътре на терена. Това повторям постоянно на моите фаворити, че вътре се мисли само за футбол, да се взима правилното решение и да се правят правилните постъпки. Ето виждам, да, че първата смяна, т.е. втората вече в състава на Черноморец малко ще бъде факт. Виждам, че се облича играк в зелено и бяло. Сега обаче на домакините отново фаулиран на земята е. И отново ще има работа за медицинското лице. Кънче, предполагам, че го познава от какво е момчето или... Мисля, че Златин Станков, ако не греша. Десния бек. Който преди малко направи страхотен пробив, трябва да обележим. Да, за беше спълна той. Минива всеки матч, ще дават по 2 доспи, но както казваш, ако ги има, пък защо не ги дадат? И пет да ги има, тъй като това е правилник. Както може да има 10 фала и 15 тъча, така може да има и 5 доспи. Свикнали се за определени отбори да гледаме повече доспи. Ами, там вече не само за България, говори за други. Да, разбира се, да. Визира Манчестър Юнайтед в Англия, които почти винаги така се ползват от комфорт. Усещам какво ми мислят сега феновете на червените дяволи, но говорим за реалности все пак. Не, че и Реал Мадрид не се е възползвал от такива ситуации. И Барселона, разбира се, но големите, както може и да не искат помощ, но средите може би сами им така се предлага да помогат. Но мисля, че днес Калган Цветков добре се справи, така с оглед на червения картон бе по давление на неговия асистент, който бе освирен. Другите отношения... Да, аз мисля, че сега се справя перфектно. Защо има една приказка, щом мача е завършил и свървихме нормално Русово без толкова голямо напрежение. Аз не виждам напрежение в футболистите. Значи средата се е справил с задачата и не е повлиял, най-важно не е повлиял на крайния резултат по никакъв начин. Току-що видях Мартин Христов как буквално бродира и обяснява с езика на тялото какво трябва да, каква смяна ще се извърши. Петър Иванов е това, нали? С номер 18, да видим. Ники Златев. Така, той е като един от героите в този двобой. Каква позиция е Петър Иванов, така да въведеш? Десен външен ще играе Петър Иванов на място на Ники Златев. Николай Златев, просто Ники е, както казахме, 2 години по-малък. Нормално е да му е тежко да изкара цял матч срещу батковците. Все още не е влязъл в такъв ритъм. Той от един месец играе за старша възраст, при това е бил винаги за младше. Така че напълно нормално да не му се дава да толкова бързо да тръгва да играе по цял матч. Постепенно стават нещата с него. Петър Иванов също е много бърз футболист, така че е футболист, на който ще разчита от втора позиция да може да нахува с стопката.
Ето го и той е в момента с топката. Така, наистина, може би дойде и самочувствието на варненци след двете попадения. Така умно, грамотно задържаха топката, използваха правилните моменти, но така лесно е да кажеш, когато си играе при 3 на 0. Спокойно. Ами при 3 на 0 всеки може да играе. Въпросът е напрежението, когато е 0 на 0, като почне матч или като губиш. При 3 на 0 за печеливши обор. Отново добра игра на Стефан Петков. Да, тук трябва да го похвалим. Поправя се за грешката, която извърши преди 10 минути. Много добро излизане и така чисто успя да с ръка да спре връхлите ще играш на Локомотив Пловдив. Сега Тотев се повлече малко там в индивидуални акции. Наистина продължават. Сега номер 77 влезли Еко Спартов там. Дава всичко от себе си. Тотев успя да отнеме. Още една възможност за контра. Няма много опции пред себе си. Ей, Милушев бе доста на заре в случая. Обръщат фронта на атаката надясно. А на тези балонни топки са доста по-снажни, високи играчите на Локомотив Пловдив, печелят ги. И мисля, че още около 5 минути до края на редовното време. Не знам, мисля, че няма много основания да дава продължение главният съдия Калоян Цветков. Но така вече към финала от двобоя, с оглед на показаното от двата отбора, 3 на 0, като според те приятен резултат ли е или? Ами, реално е победата на Черноморе. Това мога да кажа, че реално не казвам, имаха положение доста и футболисти на Локомотив Пловдив в първото време имаха едно положение чисто второто време прах свободния и още една ситуация, където можеха да вкарат гол, но не се възползваха, може би. Но отбора, който повече търсеше победата през повечето време, говоря най-вече, когато бяхме с човек повече, нали? Беше отбор на Черноморе, така че смятам, че заслужена е победата за нашия отбор. Да видим, има още няколко минути. Най-вероятно ще видим още играча на Черноморе в игра. Виждам, че се подготвя още една смяна. Да, Светослав Николов, който ти каза, че така има също доста добри заложби. Ще го видим след малко. Последните минути. Атака за Локомотив, самостоятелен пробив там. Това е, че се опитват най-вече на индивидуални изяви. Гостите от Пловдив да превземат вратата. Имаха някои добри възможности. Още една грешка за малко да направи номер 20 Семенски. Ами със сигурност пък е още по-неприятно. Аз така доста време с Черноморе съм имал възможност Локомотив Пловдив да се прибираш от няколко часа при загуба 0 на 3 пъти е много тежък. Ало, това е, да, аз съм казал, това е моите футболисти. Има ли се матч най-вече пример е Благоевград. Да пътуваш 8-9 часа по положение, че си паднал. Тягостно е неприятна гледка за треньора да види футболисти си уморени от матча и с загуба. Това е наистина тягостно, много тягостно, така че съжалявам за футболиста Локомотив Пловдив, но те знаят, че тук под моста, както се води в нашия стадион, не се играе леко. Така като резюме може да кажем, че втора поредна победа след септември 2-1 като гост, сега е 3-0 срещу Локомотив Пловдив. Не съм погледнал програмата, къде е следващия кръг на моряците, но пълен актив от 6 точки. Отново дават заявки, че ще играят сериозна роля в първенството на елитната ни група до 19 години. Това е отбора, който футбол 9 станаха републикански шампиони. Набор 2-2 година. Така че отбор, който е ставал първи. Може да е на по-малък формат, но знаят какво е да са печели първо място в България, така че ние им е чуждо, така да го кажем. Последни минути на тази среща, която, както казах, вече се доиграва. Още веднъж да повторя голмайсторите за Черноморе. Капитана Милушев в 22-та минута реализира първата от серия на Дуспа. След това Черноморе остана с 10 души след червен картон на Пауло Пасков. Моряци се обаче показаха истински моряшки дух и успяха да
запазят, а не само да запазят, да увеличат аванс си в 55-та минута. Ники Златев от много от бялата точка покачи на 2 на 0 в 66-та. Тони Иванов направи резултата, както казваме, класически 3 на 0. Милушев сега леки проблеми ще се изправи и мисля, че някъде след това изпълнение може и да очакваме последния сирийски сигнал. Не виждам друга смяна готова от Мартин Христов. Може би няма и смисъл вече за минута-две. Финални думи на Ники Кънчев. Да, така е преценил треньора, колегата Мартин Христов, да не прави повече смени. И няма междинка в момента, не е като при нас, ние имаме сера междинка. Те няма, така че достатъчно имат за почивка. Слодогорец разбрахме. Че... Да. Приятен матч Слодогорец, мога да кажа, но не първо да мислим за матча, който предстои утре. Ами, мисля, че публиката останаха доволни от победата на момчета. Стараха се много, опитаха се да дават всичко от себе си в областта на Черноморие, въпреки човек по-малко има в отбора настроение за победа. Сега е момента да поканиш и кой ще подкрепи утре, срещу кого играти, от колко часа на този стадион, юношите до 17 години? У 17 играем утре от 6 часа на същия стадион, тук кръвостроител с отбора на Дунав Русе. Отбор, който Методина го преодоляхме за плейоф за купата на България. Но отбор, който от предния първия кръг направи 2 на 2 с Локомотив Пловдив, така че матчът ще е интересен. Подценяване няма и не трябва да има. Така да кажем само, че Дунав няма вече представител, мисля, че в елитната до 19, тъй като отбора им тотално бе прехвърлен в северо-источната В група. Да, точно така. Вече няма да играят от 19. Добра стъпка ли е това, мисля, че... Ами, какво да кажа, ако един отбор няма мъжки отбор в първа лига, във втора лига, ще е по-трудно да запазиш добрите си футболисти и да искаш те да играят футбол, по положение, че нямаш представителен отбор в професионалния футбол, така да кажа. Но на фона на това, че няма в момента такава финансова възможност, самия клуб напълно нормално е. Това беше, може би, най-правилното решение на базата на тяхното състояние в момента. Жалко наистина за Дунав Русе, тъй като от отбор, който допреди две години, мисля, че бяха и в Лига Европа, дали бе няколко години, сега вече са при аматьорите. Сега още една травма, изобщо този двобой, така ще го запомним с доста контузии. Да се надяваме още веднъж, че Петър Петров, който бе откаран с линейката в болницата, се намира в добро състояние и ще отпътува заедно с своите съборници за Пловдив. Както казахме, че тежко ще е пътуването на момчета Васил Гърков. Очакваме, всекаме последния серийски сигнал на Калоян Цветков, главният съдия, да повторя още веднъж. Черноморе, така заслужено, втора поредна победа, 3 на 0 срещу Локомотив Пловдив. Милушев и Ники Златев точно от бялата точка и Тони Иванов през второто по време. Да не забравяме, че варненци играят повече от едно полувреме с човек по-малко, след червения картон на Пауло Пасков в края на първото полувреме. Сега е, може би, една от последните възможности за Локомотив за почетно попадение, поредно центриране. Нова атака за Локомотив. Отново добре се справиха домакините. Поглежда главния съдия своя часовник. И в този момент прозвуча последния. Да, искам да благодаря Ники Кънчев за този коментар и да му пожелая успех в елитната група до 17 години. Надявам се при следващото гостуване тук на Корабостроител отново да помагам с професионалния си коментар. Благодаря и аз. Успех. А сега, след като наблюдате най-интересните моменти от второто полувреме, ще чуем и коментарите на двамата треньори, Васил Гърков на Локомотив Пловдив и Мартин Христов на Моряците. Да,
Така, вече сме в, отново до мен е наставника на Локомотив Пловдив Васил Гърков. Господин Гърков, 0 на 3, едва ли си доволен от резултата, от играта, поне това, което показаха вашите момче? Определено не съм доволен от матча. Черно море категорично се спечели домакинството. Ние бяхме много плахи, много изплашени, много стъписани, без грам желание. Няма как да излезнеш по този начин и да спечелиш дори и точка. При положение, че Черно море играят с 10 човека, те ни вкарват 2 гола. Това означава, че характера, който трябваше да правим, го нямаме или не го правихме. Не играхте матч първия клък, това отрази ли се по някакъв начин? Не сте в ритъм или? Не, не смятам, че се отразило. Другите отбори също не са. Те са направили един матч, не са направили 6-7 матча. По никакъв начин това не се отразило. Нашия отбор винаги играе трудно тук. Ние идваме стъписани, изплашени дори. Така тези момчета, ако искат да играят в мъжки футбол, много трудно ще направят този преход. И тук вече не трябва да се сърдим, защо няма юноши в мъжкия футбол. Ето това е огледалото на това, което искаме да видим от тях, но за съжаление. Това не е лицето определено. Какви са целите и амбициите на Локомотив Пловдив в тази година на сезон? Това не е лицето определено. Нашите матчи във Варна с Черно море винаги са били едни и същи. Смятам, че има доста качествени деца, но ако продължават по този начин, след 7-8 месеца ще разберат, че за тях играта свършва. Целите на отбора да се представят добре и да влезем в топ-5, защото имаме силите. Определено има качество, но за съжаление трябва да се разгърне потенциал. Аз ви благодаря, желая ви успех и лек път към Пловдив. Сега очаквам до мен и Мартин Христов. Това беше наставник на Локомотив Пловдив Васил Гърков. Предполагам, Мартин Христов, така виждам, че идва доволен към нас. Няма и как да бъде другояче, при положение, че Черно море победи с 3 на 0 и завърши двобоя с 10 души. Веднага го посрещам в движение. Господин Христов, честита победа 3 на 0 с 10 души от играта, от резултата, изобщо как видяхте двобоя? Благодаря ви. И този двобой видяхте, стават такива инциденти на матч, двете момчета. Златев как е, добре, не? Сега получихме информация, че добре. Футболист на Локомотив Пловдив също звънахме. Той е така, единия са го лепали, другия са го шили, но нямат комоции, минали са рентген. Сега дори ще говорим с колегата, ще помогне с което може. Но за матча, ако трябва да говорим, доволен съм от момчетата. Нали, останахме още, не знам, поради спирането на можах да бе в коя минута, но около 300 с човек по-малко. Недоволен съм от той, което направи моя футболист до сега. Той дойде да се извини, като че ли Павло Пасков? Той дойде да се извини, ама футбол е колективен спорт. Не може да... може да кажеш, аз ще се понеса последствията. Какво значи? А другите, които играят, а те, които са тренали цяла седмица с камейките, са можели да са на неговото място. Какво прави? Тя неща... Ситуацията беше доста спорна. Мисля, че по преигра малко играч на Локомотив Пловдив, но... Не знам, може би... кажете, не съм го гледал, но... За мен, ако го е направил, нали, ще гледаме пак назад. Асистента мисля, че там бе близко до ситуацията. За мен, ако го е направил, е огромна глупост. Огромна глупост. На мен е в кариерата за първи път не се случва мой футболист. Ако, пак казвам, го е направил, да удари друг без топка. Казвам ви го съвсем сериозно. И това нома е доста, нома е доста. От играта, от всичко останало съм много доволен. Видяхте ни, де-факто и първото по време, още последната минута имахме чисто положение с 10 човека. Играхме добре, държахме. Второто, естествено, направихме такъв начин на игра, в който малко нарочно дахме притежанието на топката. Успяхме да се изиграем ситуациите, не сме излязли да ритаме топката. Видяхте, че с паси успяхме и направихме още 2 гола, имахме още положение. Доволен съм от характера, от желанието им за игра, от нещата, че ги изпълняха, при положение, че колегата, нали, не очаквахме начина, по който ще излезе да играе, само го загатнахме вчера. Но не бяхме така до край подготвени. С 2-3 думи смея твърдя, не че сме изиграли нещо страхотно, но защото сме победили 3 на 0, съм доволен от момчетата. Искам да ви кажа, че Локпой са добър отбор, добър тренер. Очаквахме много здрав матч, както и се получи. Така, две победи, че победихте септември, сега Локо Пловдив. Това не е, че е нещо, нали, голямо, но вървите в график. Какво очаква, какво ви предстои и какви са целите на Черно море в този сезон? Какво значи вървите в график? Вървим от към игра, защото и септември първото по време играхме много добре. Второто стана така равностойно, имаше и там малко с времето проблем, прекъсване на играта. Днеска от към игра, пак ви казвам, съм доволен с всичко случило се на матча, говорим. Това е важното от графика от към игра. Няма победи, няма
титли, ваш колега написа, че сме били от фаворитите. Няма такова нещо. Какво значи фаворити? Те двата наура сега се смесиха. Нов отбор правим, както и колегата, както и всички, нали, в елитната група. Те преди се свършваха на 7-8 място в елитна 17 група април. Виждате какво израстване. Говоря игрово, пак ви казвам, не говоря за... Нали, тренират много съвестно и той им се отплаща. Докъде ще стигнат, ще разберем. Другия кръг гостуваме на Левски. Има много силни отбори в групата. Ако отидат и надиграят и победят Левски, супер, и ще продължим и нататък. Ако не, ще трябва да работим, пък явно не сме готови. И така, гледаме да работим, да надграждаме, да... неща, които бъркаме, нали, да си поправяме грешките, да ставаме по-добри. Доволен съм от тях до сега, работата, която свърших, но втори кръг, идва трети, началото. Още е рано, както видим, обективен. Пожелавам успех на Мартин Христов и за бъдеще. И аналитичен, това бе всичко. Стадион Корабостроител, Черноморе победил Локомотив Пловдив с 3-0 в дербито на втория кръг от елитната група до 19 години. Двубой, който наблюдавахте пряко в ежива в ефира на Билан Би Спорт ТВ. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.